Започнах да играя тенис на маса в училище. Скоро купих собствени хилки и топчета и каних приятели на старите маси на открито. Вятърът отклоняваше топчетата, понякога и се пукаха в камъчетата на бетонната повърхност, а липсата на менежа променяше обстановката много. Слагахме яки тайраници вместо това, но е съвсем различно. Решихме да търсим маси на закрито и намерихме само едно работещо място. В целия град само едно. Впечатленията бяха лоши. Стая на втория етаж на сградата с врата срещу терасата. Ако оставиш вратата отворена, топчето може да излети и да падне на първия етаж. Ако я затвориш, е по-задушно, а дупката в стената до вратата позволява на топчето да отлети. На първия етаж отново. Подът бе разбит и се поспъвах понякога. Захванах се с този проблем. Купих маса, екипировка и намерих помещение. В името на качествената игра на тенис на маса теканя в фитнес Body Art на адрес Стефан Караджа номер 6, южния вход на Национален осигурителен институт. Масата е с дебелина 19 мм, което дава хубав отскок на топчето. Може да се сгъва, ако искаш да играеш сам, или покани приятели и играйте по двама, трима или дори четирима. Хилки има достатъчно, топчета също. Помещението е прохладно през лятото, а през зимата поддържа температура по-висока от тази навън. Обичаш ли тенис на маса? Очакваме те във Fitness Body Art.